търсенето в момента на специална продукция е много високо и бих казал, че надхвърля нашите възможности като производител. Не си спомням в близко време да е имало такъв бум на търсенето на специална продукция. Това се дължи най-вече на международната конюнктура. Изнася за Близкият изток, за Северна Африка, за Индия, за други региони на света, включително и Източна Европа, някои бивши социалистически републики от бившия Съветски съюз. В общи линии това са традиционни пазари за Вазовските машиностроителни заводи.